Антони Бълга. Не съм с нови слушалки. И сигурно си питате, какво е това зад мен? Какво е? Какво е? Сега ще ви покажа какво е. Нямаме клипове 2 дни, защото правих това. Тан. Голямо тан. Абе, ти се роя, не си. Да направим пак. Виждате, инструментите ми са много събени. Тан. Добре, това става досадно. Тарарам. Да, хора, имаме чист рум. Чарарарам. Добре, спирам. Да, хора, това беше новината. Имаме чист рум. Да, тук това е отдел Руди. Отдел неща от мината, които не ми трябват. Тук са материалите. Не материалите, такива неща за строене. Тук са продукцията. Тук ми е продукцията. Малф или матушка прямо ми звънят. Линк за последния клип на Алф. Днес чета един клип и сега ще ви... И в описанието ще има линк. Ако не е веднага, то ще е след малко време. Но сигурно ще го направя. И тогава сега да оберем продукцията. Се размножим кравите. Сега се чуете за какво искаш да размножиш кравите, то ни бъга. Сега ще ви кажа за какво. Заради това, че айтем фермерите искат кожа, която аз... Друг материал, който искат дърво, аз ще го събера. Но кожата е проблема в случая. Много силно. Хората, които сега използвам, са доста силни от тези миналите ми. И затова аз съм си увеличил това, защото шахте ми са на нормалното. Това ми е на таковата и като го надумча, ще ми се чуят много силно. Аз не искам това. В честрома да оставим семената. Взехме от това. Тук някъде. И то това. Хора от честрома. Сега да видим горе какво ще правим. Да! Същото, другото, което такова, сега ще трябва да съберем малко дърво. Ще му ще не се чупи скоро, ма карай. Сега да съберем дърво, за да си направим бъкшефовете. И да направим енчантинг рума, който аз ще правя сега с вас. И се чуя къде го направя този енчантинг рум. Мисля, тук да направя тук в планината една дупчица. Е така правим. И трябва да направим и така. Ей, лопатата ми вече се щупи. В следващия епизод вече ще има нови инструменти. Мисля в следващия епизод да майнваме, защото от много време. Вече от трети епизод не сме майнване, а сега вече е 6. И ресурсите взеха да свършат, като например айрона. А скоро ще направя автоматична ферма за полшани. Но единственият проблем е това, че трябва да намеря
обсидиан и че трябва да събера още айрон за тия хопарите. Тук слагаме енчантинга. Правим някакъв дизайн. Отидем за дърво да копаем малко. Сега да съберем малко дърво. Какво друго да казвам? Не знам. Какво друго? Не мога да се сетя друго какво да кажа. Освен... Да, хора, ето за това нямаше 2 дни клипове. Не, всъщност имаше клипове. Това за кандидатурите за сървъра. Този сървър. Това ще бъде този сървър, но втори сезон. И никой за сега не ми е писал за кандидатура нещо да правим. Но нищо. Хора, новината, която ще ви кажа за 50 съба, ние ще направя още един клип. Специал за новината. И хора, ако съберем 5 лайка на този клип, веднага след това качвам в 7 епизод на поредицата. Но това зависи от вас дали ви хареса поредицата. И ако ви хареса, дайте лайкче. И ако искате, дайте и subscribe. Аз ще се радвам и на двете. Че събрахме достатъчно за крафтинг материал. Хора, другото, че си имаме конче. Конче барбаронче. Някой ден трябва да направя някаква постройка с това дърво, защото ме кефи. Самото дърво. Шелфовете ги вземем и сега ще ги поставим. Хора, следващия епизод че да съм си направил нова кирка, защото тази вече виждате на колко е. Не ми се поправя. Ще няма смисъл. Там сумата и диаманти, като мога да си направя една на 30, да сте много по-добра от тая. Я мога ми се падне форчанка или силктъчка. Това е енчантинг рума. На дизайн ще трябва да направим някой път. Пусна клипа. До 8 минути. Следващия епизод, както ви казах, ще майнваме. Ето ми е миничката. Тук ще майнваме. Но да, хора, мисля да приключвам клипа. И сега ще го приключа. Ето тук мисля да приключа клипа. Така. Молете. Да, хора, това мисля да от клипа. Аз бях Тони Багу и до следващия